Здравейте, приятели! Аз съм Валери Спасов и се намирам на едно прекрасно място. У дома. От едната ми страна е град Монтана, от другата страна са Верениците, които са родното място на моите баби и дядовци, а там отсреща е язовир Огоста, който аз много обичам и който винаги ще защитавам. В предизборната кампания видяхте едни хора, които развяват снимки с числа, с листи хартия, които ви показват как да гласувате с определен номер. Но всъщност, защо да го правите? Това реално ще промени ли нещо във вашия живот или ще промени само единствено техния? Сега аз съм на 42 години и от близо 25 съзнателен живот гледам как града ни бавно, но сигурно се обезлюдява, защото хората отиват да търсят щастието другаде. Лично за себе си мога да призная, че съм постигнал успехите, към които съм се стремял в живота си. Затова сега избрах да престана да гледам отстрани и реших да взема при сърце проблемите, които ние всички виждаме, и да се заема с тяхното решаване, защото се чувствам силен и можещ. Не се страхувам и няма да дам назад, защото силата ми идва от вас, хората, моите приятели, близки, които ме подкрепят от дълго време и с които заедно бориме различни каузи. Обещавам да бъда вашия мощен глас в следващото управление на Монтана. Ще работя достойно, защото имам намерение след 4 години да се изправя пак пред вас и отново да искам вашата подкрепа. Кмета е важна фигура, но той е изпълнител на решения. Решения, които се взимат след дискусия в Общинския съвет. До сега в годините назад такива дискусии нямаше. Решенията се взимаха еднолично, за добро или лошо, а съвета беше просто инструмент за узаконяването им. Вярвам, че 33 глави мислят много по-добре от една и ще работя, за да променя това. Затова всъщност съм кандидат за Общински съвет на Монтана. На 29 октомври избора как ще живеем занапред е изцяло във вашите ръце. Затова бъдете умни. Благодаря ви.